You have to tell you he ain't got shit on me. The fence watching, icy, they can't stop me. Racist, pointing at me, looking nigga got you. Hello. Много поздрави на Йончо. Поздрави на Йончо. Мачо, тихо. Плащам с карта Always. Спрете, ще спрете лайфа, спрете. Ало, да. Поздрави Йончо от Сани, моя приятел. Кой да поздравя? Йончо. Янчо! Си мисля, От Несебър. чакай, колежки. Колежки, в смисъл ти си ма поръчала нещо за поздрави или не можа да разбера, защото... Какво съм направила? Чакай малко, че съм в мола и е шумно. Какво съм направила? През някаква платформа. Чакай, да не си ма поръчала някъде да си ми платила да правя поздрави, защото не те разбирам какво говориш. Не, няма такова нещо. Аз не мога да разбера. Децата са ти тук фенове. Не, децата, ясно, аз съм ги поздравил. Въпросът е, че спира музиката и директно ми казваш поздрави си кой от Несебър, това все едно поръчка. Ама да, защото ми е приятел, че браче си ми е. Затова просто поздрави. Какво съм казала лошо? Той ти е приятел, че не, нищо ново. Не, казваш аз да му правя поздрави. Нали, смисъл, спира музиката и ми казваш сега поздрави или си кой се едно. Имаме някаква оговорка, така звучи, не знам. Извинявам се, ако нещо, Стоянчо. Да, нали, защото не е нормално. Две приказки сме си казали, аз те виждам за първ път. Директно ми даваш поръчка. Добре, как си? Добре ли си? Всичко окей ли? Окей ли си? Добре съм, всичко е 6. Много е приятно да знаеш толкова е. Да си жив и здрав и корав. Искам да го видя. Да, ако си виждала по-щастлив арестант и не си виждала, ето ма вижда, аз съм. Номер едно си спряте. Номер едно си. Искам да покажа един поздрав. Един поздрав. Плащам с карта Always. Децата са ти голями фенове, много те обичат. Да, кажи им да не пускат пари от картата на детската. Няма да харчиш в тики-токи и да лъжиш, че имаш 18. Чули бе? Не, аз им направих револют карта, те си имат револют. Ясно, да не харчат лаптата пари, защото те... Стоянчо, харесва ли ти? Бе. Какво стана, моето момче? Много е хубаво, да. Дай ми го да го гледам няколко дена, защото съм самотен съм. Ще го доведа, не му пада козинката. Доведи го тук, сега ще изчистиш ломената и ще му сложим една къщичка и ще го гледа батко. Той си има всичко, аз ще му донеса. Донеси му се едно си платила кучички хотел, като трябва да ходиш някъде и остави го, аз ще го гледам. Благодаря ти. Мама, искам да го покажа нещо, моля те. Ще го храня, ще го къпя, ще го сресвам и той ми. Добре, стигам. Малките файтери, да, така. Да, моите момчета, да. Я пак, бързо, покажете. Твой, всичко. Откача за теб, откача само твоята Живи и здрави. лудница е. Да са живи и здрави малките мирмидонци. И ти да си жив и здрав. Това е най-важно. Ще бъдем. Много е приятно да знаеш. Обичам този хаус арест. Много е хубаво. Това знаеш кой? Това е един сешуар, който като се Аз съм в клуба! Не. Много ми е шумно, тук ми е шумно. Добре, минете някой път слапчетата да им дам по едно сочи, като да редях младиони. Ти от кой град си? От София съм си аз. Софиянка. Ще дойде ме при себе. Точно отида. София ти даде. Любимата ми столица.
От Люлин съм, от Люлин. Ти наясно си. Радвам се. Поздрави на Люлин. На целия Люлин.